Скъпи малки приятели, хареса ли ви програмата тази вечер по Тълхата? Заслугата за тази програма, хората, които я измислиха и реализираха, са ваши връстници. Това са момчетата, момичетата, децата от всички детски формации на Центъра за работа с деца. Сърцето и мотора на тази програма беше младежката танцова формация Импулс към читалище Развитие. Те бяха сценаристи, режисьори и изпълнители. Прекрасният финал с вечната песен, младежката джаз формация към хор Железни струни, читалище Развитие. Моля ви, млади приятели, аплодисменти за всички тях! И ако наистина толкова много са ви харесали, искам да ви кажа, че тази година честта да запалят градската коледна елха се падна на младежката театрална формация Импулс. И сега, преди да ви предам в ръцете на дядо Коледа, с когото да започнете обратното броене, искам да ви кажа, че Импулс е една от най-талантливите младежки
младежки театрални формации в страната, носител на много регионални и национални награди. Нейният ръководител, прекрасната актриса от Разградския театър Мария Петрова Енева. И така... Деца! Дядо Коледа! Деца, сега вече разбрахте защо съм дошъл толкова рано тук. За този красив празник, който е запалването на коледната елха. А сега, мили приятелчета, затаете дъх. Погледнете елхата. Съсредоточете се. Всички. Съсредоточете се. Стискайте палци. И на краката. И сега всички започваме от 10. 10. 9. 8. 6.